Искам да дам думата на един съратник по борба, ако мога така да се изразя, член на Координационния съвет, с който заедно време по тази плодородна земя на българо-руските отношения, с който заедно се надяваме, че ще има кой след нас да посее и ожъне. Давам думата на Светлана Шаренкова. Здравейте, приятели на Русия! Аз съм русофил, защото обичам България. Аз съм патриот. И когато ние с Сергей Станишев и много наши други колеги учихме в Москва, бяхме повече от 5 и 6 хиляди. Сега българските деца, които учат в Русия, се броят на пръсти. Аз ви призовавам, заедно с нашите партньори от Атака, от ВМРО и най-вече от Българската социалистическа партия, да върнем България в нейния славяно-православен ареал, да върнем България към Русия. И затова на следващите избори другата година ние трябва да победим. Трябва да върнем Русия на първо място в нашата политика. Да живее България, да живее Русия, както каза кметицата на Казанлък. Майка Русия, тя ни е закърмила, тя ни е спасила. Руският патриарх беше в България тази година, негово светейшество патриарх Кирил. Той каза, докато има Русия, ще има България. Да се молим за Русия, да живее България. И последно искам да дам думата, тъй като днес е голям църковен празник за всички българи, думата на настоятеля на Руската православна църква в България, игумен Филип. Братья и сестры, друзья, с праздником вас, с 9-м собором русофилов. Замечательное славянское слово «собор» говорит очень много. Собор земский, собор земли. Мы исповедуем, православные христиане, веру в единую, святую, соборную церковь. Собор выражает думы не одного человека, не десятка, не одной какой-нибудь элиты, а думу и волю земли. А как мы знаем, голос народа, голос Божий. Господин контр-адмирал сегодня вспоминал о Александре I и о Кутузове. Когда уже горел Смоленск в 1812 году, когда соединенные европейские военные силы рвались к Москве, русская земля, Москва, Петербург, Омск, Дальний Восток, все единым голосом говорили одно слово – Кутузов. И тогда император, который лично, может быть, ему и не доверял, сказал слова, которые и должен был сказать: «Воля народа – моя воля». Воля народа, воля болгарского народа – это воля Божия. Мы объединены не только историей, кровью, мы объединены великим духовным фундаментом, верой. Подумайте, первым святым Русской Православной Церкви был князь Борис, по происхождению болгарин. А кто скажет, кем был святой Серафим Соболев, русским или болгарином? Где его больше почитают, в России или в Болгарии? Я служу здесь, и я вижу, что каждый день сотни, а может быть даже и тысячи людей приходят и молятся у гроба вместо упокоения дяду Владыка. Мы вместе, мы не разные, мы не две нации. Мы одна славяно-православная держава. И вместе мы сможем многое сделать. Будет Россия, будет Болгария. Сегодня великий 20-й праздник Рождества Пресвятой Богородицы. И очень символично, что именно в этот день, под покровом Божией Матери, мы собрались здесь,
для того, чтобы сказать важные слова. Мы вместе с Россией, мы любим Россию, мы русские любим Болгарию, мы вместе с Болгарией. В сложных и в простых, и в радостных, и в грустных моментах, на всю жизнь, все вместе. Пусть благословение Божие и покров Божией Матери пребывает со всеми вами. Аминь. Преди да приключим официалната част и да дадем думата на Мери Бойс Бенд, групата на годината на България, бих искал да припомня едни думи, които изникнаха в съзнанието ми, като слушах игумен Филип. Определението на Достоевски за руски човек. Това е православен славянин. А ние какви сме? Подкрепа на думите на игумен Филип.